Започни пътешествието си от бъдещето в Сингапур. Град, в който градините светят нощем, небостъргачите се отразяват в морето, а всяка улица разказва история за култури, вкусове и безкрайно вдъхновение. После Индонезия, остров Ява с древните храмове Боробудур и Прамбанан, където утрото се ражда сред мъгли и вулкани. Комодо ще те срещне с драконите от легендите, а Бали ще те прегърне с тишина, зелени оризови тераси и златни залези. Това е приключение на цена от 3033 евро на човек. И ти подарява гледки, емоции и моменти, които са безценни. С Exotic Holiday всичко е организирано за теб. Пътуваш без грижи, само с желание за откриване. Сингапур и Индонезия – две вселени в едно незабравимо пътуване.